Da vini toi că de să vinși de păt de limon vinești. Mă simi mine da, bă, da ne cai ce come. Да не кажи, че... Ето го Петър в момента кара. Кара по един много приятни пътища. Летни шофьори. Летните шофьори карат по зимни пътища. Затова ми бяха тия два тона валида. Топличко. Топло, не се луди като нас един камион без паров. И тук зърка. То толкова вече не сеща без повече. А ние големите фадромисти и пиолози и да ги еба. Да ги еба. И аз да ги еба. И топло и вика, че ние са били летни шофьори. Просто не е много. Да. Той има видимост вече, 100 метра. Цели 100 метра видимост? Да. Това сутринта не се виждаше. Нито път се виждаше, нито завоя. По-лекичко това завой. Кара, бе, той има канали. Това е негов канал. Вие сме тук на 50 метра, що някой от смайя, той или Джон Диер да ни извади. Канавката? Вече има опит. За джуката и вънка. Това аз кая ваят от каналите. Аляска! Ледени пътища! Ето бе едно кара да има, нищо да се. Ко карат там? Карат ми по 15 тона, 18 тона товара с по 30 тона. Оле, кара 18 тона е бил много тежък товар. Е, бай, тежкият. Бей, троши един камион. Как се вижда, изобщо нищо не се вижда. Аз сме на 300 метра от тях. Не се вижда. О, катарджет, гледови, че пай не ми, наше край тон е нормален. Чисто откачен. Това го има майка, но не има 10 метра на клончи, ма се сипа. Мамата ми е бе вчера. То хубаво, че тук има ръб сега, това лъзи, ще опре в него. Да, ще опре, тя не подмина такъв ръб за вчера. Ще го вземем ли? Ще го вземем, тя в лейка, бият ба назад, който иска да влиза. Чадни се обадам. И пристигнахме.